И коса отново, приятели. Тук ми пак Saints Row. Тази мисия. И сега тук ми правят блокади на пътя. И аз трябва да ги трепа, разбира се. Аре, бе! През бензиностанцията ще гръмна, ще гръмна! Ще гръмна, ще гръмна! Не! Yes! Умри, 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 умри! О! Така. Слушаме базуката, хора. Безмерник. Не, всъщност мерник. Ага. Ще ми се измъкнеш ти. Ти от мен ли ще бягаш? От JBS8 ли ще бягаш? Макар че аз не съм JBS8, нали? Защото не играя Майнкрафт. Съм Unnamed Team. Ама нали не съм Team, само Unnamed. Защото Fahrenheit го няма. По-нататък ще свалиме Saints Row мултиплеер, Saints Row 3 мултиплеер и ще играем. Ето колко ще яба. Аз ще играе Saints Row 4. Той снима също още и на Saints Row 3. Майко, хора. Вижте колко е готино е. Бум! Штура мисия. Чайте само да ти убиете. Ама, чай на къде? Ето хеликоптер има го. Аз как го убих, бе? Майко, много съм добър. Та кола толкова ракети и толкова бомби, нищо и няма, бе. Как така? Когато аз не съм в колата, тя се разбива, пък когато съм вътре, тя безсмъртна става. Вижте какъв съм късметляв, направо. Долу в описанието ще оставя линка откъде да се свалите играта. Видяте ли как падна? На блок. Колите стреляй, бе! И приятели, ако знаете как да се... Ако някой от вас, който гледа този клип, знае как да инсталира Shaders Mod на Minecraft, да ми пише, аз ще оставя клипа в описанието и на факта и на всички части, които правя на тази игра и на другите, разбира се. Ще оставя моят скайп, за да ми пишете и да ми обясните как се сваля, защото аз не знам. И за това. И ако наистина стане, както сте ми го обяснили, ще направя клипи с вас. Разбира се, ако искате. Не можеш да караш по-бавно, нали? Остава, бе! Толкова прави, бе! То разруши града. That was a waste of time. Don't worry, I have a backup plan. Trust me. Май свърши. Не знам. Сега ще разбера дали е свършила, дали не е свършила. Дали е гръмнала, дали не е гръмнала. Няма тапса. Минах я. Ова, колко е. Аз съм е превъртял, разбира се. Респекта ми е на макс. И... Ето. Ко се да ще ми покажеш, ма? Вижте както... Те са лудила, е. О, пак аз съм толкова здрав, че като ми падне фенер на главата и не умирам. Мъкна е тъпа кола. Не сети са.
Това беше от мен за сега, нали, тази мисия. Тя не е първата, но не искам да пускам играта отново, защото имам много готини неща, които не искам да ги губя. Така че ще я превъртя, доколкото ми си остават. И те са постоянно и тия двете, но те се някога ще свършат. И когато я превъртя, ще започна и Saints Row 4. Аз нея също съм я превъртя. Така мисля да. Но в Saints Row 4, на Saints Row 4 винаги има мисии за минаване, така че ще минаваме тях. Saints Row 4 също е много готина. Мен много ми харесва, изключително много дори. И това общо взето беше от мен, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате още части, предложете, кажете в описанието, в коментарите, ако искате още части на играта, ще играя, ще правя каквото пожелайте и вие. Но само не ме карайте, моля ви, да свалям игри, че компютъра ми вече не може да понесе още. Аз сигурно имам 10. Ще играя на Prototype 2, ако не знаете, ще я покажа. Но предполагам, че знаете. И така, приятели, натиснете един лайк или subscribe, защото още търсим сабскрайбъри. Може и някой има томболи, между другото, в Spidercraft. Томболи за... като се съберат 10 човека, тегля имената. И двама от вас ще снимат клип с нас. Първо единът, после другият. Чао, приятели.